Здравейте, приятели! Днешното видео е вдъхновено от клипа към новата песен на Ed Sheeran Shape of You. Както песента, така и клипът много ми харесват, а и тъй като наближава Свети Валентин, реших, че ще е удачно да ви покажа няколко идеи. Започвам като нанасям този блед цвят на всички ногти, след което започвам с безименният нокът, на който реших да напиша думата Love, както се вижда в една част от клипа. Използвам инструмент за точки, а може да използвате и клечка за зъби, ако нямате такъв. И изписвам буквите на два реда. След това в буквата О слагам малко сърчице с червено. За средният пръст ще направя такива сърца. Първо правя едно по-голямо сърце с червено и използвам тънка четка. След това в червеното сърце поставям едно по-малко синьо сърчице с инструмент за точки. За показалеца реших да направя ето тези уснички. Използвам инструмент за точки и червен цвят. Правя нещо като буквата М и отдолу полудъгичка. След това с тънка четка и същия син цвят, който използвах и на другият нокът, правя такива линийки вертикални. С бял цвят очертавам малко устните и слагам нещо като отблясък, защото така изглеждат и на видеото. И реших да завърша маникюра с матиращ топ лак. Надявам се това видео да ви е харесало. Ще се радвам да ми оставите коментар по-долу. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, също да харесате Facebook страницата ми и да разгледате инстаграмът ми. Благодаря ви, че гледахте това видео и до скоро!